Здравейте, това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на частотите на град София, Радио Европа. Новините сега. Започваме нещо издание на предаването с първия наш гост, Ангел Харизанов, колега от телевизия Европа. Здрасти, Геле. Здравей. Да си говорим за екстремни спортове, една тема, която е така особено интересна именно сега, в този момент, защото летните месеци идват, вече виждаме се повече хора по улиците с мотори, с скутери. Ако пък погледнем към морето, там виждаме всякакви съвъзможни спортове на дъска, както се казва, като статираме от така, обичайния сърф и преминаме пред всякакви модификации негови, различни и разнообразни. Този ред на мисли хората така винаги си казват, това пък може би е едно скъпо начинание, защо изобщо да се занимавам с това нещо. Кажем няколко думи все пак по отношение на бизнес частта, естествено колко са разходите за всичко това. Ами, не е толкова стресиращо да се пробва такъв спорт, било то екстремен или не толкова. Въпреки, че в страната като цяло тези водни и планински спортове не са чак на нивото като средното за Европа, вече има достъпност и не е толкова нещо страшно. Защото хората да си казват особено... Да стигнеш до там, да го видиш, да го опиташ. Особено най-вече по линия на, примерно, екипировката. Признавам си, че мене в годините това понякога ме е спирало. Не заради друго, защото не съм имал общо взето знания по темата. И съм си казал, сега тук е една много скъпа екипировка, аз ще дам едни пари за нея. После, ако нещо не се случат нещата, какво ще я правя? И това са въпроси, които си задават всички. Да. Това вече е хубаво, че това е втория час. Втората част вече, не на пробването, а вече като ти е харесал спорта и искаш да навлезеш по-сериозно в него. Като таван на цените, знаем, както при всичко няма, особено при по-развитите спортове. Добре, да тръгваме все пак от начало, какви трябва да бъдат първите стъпки, ако някой така, примерно, седи и гледа телевизия или си е пуснал нещо на телефона, на лаптопа, гледа някакво видео, вижда някакъв интересен спорт и си казва, е това, искам да го пробвам. Какви са първите стъпки, които трябва да предприеме? Как трябва да разучи изобщо ситуацията? За наша огромна радост, страната ни може спокойно да наречем, че Нова Зеландия на Европа, защото имаме планини, имаме море и това в едно доста близко разстояние едно от друго. И планините и морето ни предлагат огромно количество от спортове, които може да опитаме. Не са развити на толкова високо ниво, каквото очакваме, но може да опитаме наистина цялата палитра от спортове извън залата, така да ги наречем. Ако сме си харесали някои от тези спортове, аз споменах някои от тях, в началото, наистина какво трябва да направим, за да достигнем всъщност до възможността да все пак да го практикуваме този спорт? Как се прави ресърча по темата? Вече повечето неща ги има в интернет, дори и малките клубове и фирми, които предлагат това нещо, са в интернет. Предлагат се вече целите екипировки под наем. Предлагат се и допълнителни неща, които изискват спорта под наем. Така че първото достигане е изключително лесно, просто трябва ние да проявим някакво желание. Да видим, че по-добре да сме навън, отколкото в някакво затворено помещение. И пак вероятно го има така риска да попадне на, да ги наричам измамници, ама хора, които по някакъв начин да не са особено компетентни, да ни предоставят много качествени услуги. Предполагам, че и в тази сфера има го риска, но като цяло хората, които практикуват подобни неща и които си изкарват парите благодарение на тях, много ги ценят тези неща. Много рядко се случва да има училище, било то сърф за колела, някакви турове, които да предлагат нещо некачествено, защото благодарение на социалните мрежи некачествената услуга много бързо се разбира и съответно веднага носи до отлив на клиенти. Добре, все пак от тези спортове, които изборихме, има и други естествено, които така са особено интересни. Напоследък, кои са обаче най-популярните у нас? Към какво има най-голям интерес? Към какво има най-голям интерес и възможност?
от двете категории, в които обособихме в началото, и спортовете, водни спортове. Водни спортове, да, и моторни. И планински, и моторни. Да, три категории. Те са, okay, може би, няколко основни категории. Като цяло, във водните спортове вече възникаха много влекове, на които могат да се карат уейкборд, водни ски и каквито и да било други дъски. Страната ни позволява, за мое огромно щастие, да имаме вълни, на които мога да се учим на истинския сърф, това, което знаем като думата сърф, без платна и без такива работи. Просто една дъска. Да, вече има и няколко училища, които се занимават точно с тази насоченост. Има огромно количество сърф училища. Но в момента от водните спортове най-голям прогрес бележи кайтсърфа. Като тук пак страната ни предлага базови условия, но в много голяма близост до нас има вече такива доста силни цяло лято постоянни ветрове, условия като в силно Гърция, Турция. Гърция и Турция. Те са два острова, които буквално там хората не седат отвън, защото вятъра ще ги издуха. Става въпрос за Гюкче, да, и за Линус. Много български атлети и училища се преместиха там. Разстоянията не са толкова големи. Разходите, вероятно, Разходите са сходни. Горе-долу, каквито са и тук. Но условията за спортовете, вече като минеш базовото ниво, там са много по-големи, съответно и за уиндсърф. По отношение на зимните спортове, ски, сноуборд? По отношение на зимните спортове, пак по същия начин. И там условията, даже там трябва да сме откровени. Там условията са доста по-добри. Да, по-развито е у нас. По-развито е, има адски много училища, вече има специфични. Ако искате да карате някои от екстремните стилове, било то слоупстайл или фрирайд, има вече отделни курсове, има отделни училища, точно насочени в тази специфична област. Много е разделено и винаги можеш да пробваш да вземеш екипировка под найем. Вече ако си минал някакво базово ниво, да ти намерят специфичната екипировка, защото вече всеки подстил си има особеност в екипировката. Не мога да се практикува с едното другото. И може би най-популярното всъщност от трите групи, които обособихме, тръгнахме от може би най-непопулярното водните спортове, след това зимните и всъщност, поне по мое мнение, моторните спортове, включвам най-вече скутери, мотори и така нататък, това е най-развитото у нас. Дали има такъв момент? Най-развито, да, може да се нарече така, защото то се разделя, нали, на коли и мотори, да, и като цяло вече много повече почва да се разраства това нещо. За съжаление нямаме много условия, тъй като тук имаме все още само една официална писта. Но за сметка на това, в Гърция има една много хубава писта, близо до границата ни, на доста кратко разстояние тук, като таксите за пистата не са някакви непонятни, нещо, което горе е долу, страшно. За какви сума става? Ами между 30 и 50 евро, според това дали си с кола или мотор, това да караш там на ден. На ден, се предлагат и боксове. Все е нормално, да. Да. В Румъния вече построиха две писти. Благодарение на общините там видяха, че има смисъл. Тя и тази писта в Гърция е построена с огромно общинско участие. С цел, нали, хората от улиците да се пренесат на пистата и наистина да имате ни хубави условия, хубаво трасе с хубави боксове. Има ли идеи подобни да се случи някаква допълнителна писта у нас, да има още? Ами има идеи за първа. Принципно в края на комунизма тръгва да строят трасе в близо до Сливен, което е спряно в абсолютно начален стадий. И сега едни от най-добрите ни състезатели автомобилни са подели тази кауза да се опитат да го построят това нещо. То има някакви основи са положени, предполагам. Да. Тоест, вероятно и разходите няма са чак толкова големи, ако тръгнат допълнително да го развиват отново. Едното при моторите има вече няколко курса такива за начинаещи и на писта, и на някои от другите трасета, които позволяват
много добри състезатели наши, като Ангел Караньотов, да ти покажат уменията, базовите и даже и на доста по-високо ниво, нещо, което те накара да... Да, всички положения би привляко интереса. Да, да си махнеш адреналина и това естествено те накара да работиш по-добре. Ако погледна... Хората... Да, извинявай, довърши. Хората в България все повече виждат, че за да работиш по-добре, трябва да имаш хубаво хоби, което да ти маха някаква част от напрежението в ежедневието и все повече почват да го ценят, това е да ценят свободното си време и те първа нещата в всичките, може да ги наречем хобита, дори леко професионални, да се разрастат. Добре, ако погледнем пак тези три категории, моторни спортове, водни спортове и зимни спортове и да кажем някои от нашите зрители или слушатели за първи път има желание да пробва част от тези категории спортове от тях, към кой спорт би следвало да се насочи? Има ли някой, който е по-лек вариант, за да може по някакъв начин да се превърне в последствие в прелюдия към някакъв по-сложен вариант, да кажем, на моторните спортове или пък на водните? То при всички спортове има базово ниво, което да ти достави удоволствие и вече ако решиш, че това по някакъв начин искаш да се отдадеш повече. По-скоро мисълта ми е, примерно, хващаме водните спортове, най-сложни, ако приемаме, че е, примерно, нормалния сърф. Да. Кои пък са по-леките варианти, които би следвало да минеме... Кайтсърфа, ако хората имат елементарна двигателна култура, може да отнеме няколко дни до седмица, за да вече да мога да караш спокойно и затова този спорт хваща все повече хора. Като всички училища предлагат найемна екипировка от порядъка на 30 до 50 лева да. И един урок, който примерно може да достигне до 100 лева, за да се докоснеш до това нещо, да го опиташ и вече ако решиш да се захванеш, да почнеш да пътуваш. Като цяло във всичките такива спортове основна част от средствата отиват до пътя да стигнеш от точка А до точка Б. Да, и там вече настаняване и така нататък, да. Допълнителните неща. По отношение на зимните спортове, дали има, може би няма там такъв спорт, който е по-лег вариант. И ските, и сноуборда май са относително по-сложни. Аз като занимавал с сноуборд много дълго време, смея да твърда, че сноуборда като от ските отнема много по-малко време, за да се научиш на базово ниво и оттам вече да си избереш нещо, което ти харесва, някаква дисциплина, било то състезателна или не. С няколко думи, ако може да обобщиме, не е страшно. Не е страшно, опитайте. Не е скъпо, чак толкова. Да. Защото... Имаме страна, която предлага наистина огромен контраст от възможности, за да ги опитаме. Парапланеризъм, колела, сърфове от всякакъв тип. Моторни спортове не толкова развити, за съжаление. Но буквално може да опитаме всичко. Добре, много благодаря с Ангел Харизанов си говорихме, колегата от телевизия Европа за екстремните спортове, тъй като голяма част от хората са с впечатление, че говорим за така изключително скъпи начинания най-малкото, естествено и опасни, но на първо място вероятно скъпи, което се оказва някаква бариера все пак изобщо да го опитат. Така че призоваваме сега особено през летните месеци да погледнат и към тези възможности за допълнително хоби. Това е всичко от тази част, продължаваме след новините.